Това не е мой компромис. Прави инструмент на Господа.
на едно послание от Господ, за да можеш достойно да се подадеш оставката и да се отдадеш на докторантурата си в Югозападния университет. Има го, но понеже срокът е до 5 март, че след това ОСИ ще бъде с имунитет, поради това, че ЦИК ще му издаде такъв като кандидат, депутат. За това призоваваме и имам послание конкретно към теб, колега, инструмент на Господ днешно. На 3 март, когато е националният ни празник, създай ни радост, като арестуваш лицето Бойко Борисов и повдигнеш резонните срещу него обвинения в този съд, който ти е много присъщ, специализирания, защото вие сте специални хора, специални заведения би могло да разглеждат в те вашите съдби. Да за това ради колега Гешев изпълни поръчението на нашия общ чак. Отечно ли си му даде шанс по 3 марта?